точно в 11 започват новините на Евронюс България. Ето и по-важното. По-малко от 2 месеца преди местния вот, БСП се очаква да утвърди кандидатурата за кмет на София. Протести срещу лошата инфраструктура в няколко населени места в страната. Русия твърди, че е унищожила морски дрон, опитвал да атакува Кримския мост. Продължават общинските конференции на БСП, на които социалистите предлагат свои претенденти за кметове и общински съветници. В този час се провежда и градската конференция на партията в София. Анелия Джамбаска, включваме сега оттам. Добър ден! Добър ден! Делегатите на градската конференция трябва да утвърдят за сега единственият известен кандидат на БСП, а именно синдикалистът Ваня Григорова. Освен от БСП, тя е подкрепена и от партия Левицата. Започна вече заседанието на столичните социалисти. За да бъде утвърдена нейната кандидатура, освен на градския съвет, тя трябва да бъде гласувана и на национален съвет. А в откриването на заседанието председателят на Софийската организация Иван Таков заяви, че по време на изборите не трябва да се допуска, цитирам, сглобката да превземе в София. Вижте какво каза той в началото на днешното заседание. Нашата основна задача в следващите 2 месеца е да не допуснем сглобката да се възпроизведе в София. Не коалицията има 3 кандидати. Това са 3 десни приватизатори. Лош театър, който цели отново да излъже избирателите, за да им дадат те гласа си на 29 октомври. А след това по познатия ни вече сценарий ще се прегърнат и ще се опитат да направят сглобката и в София. Малко по-късно, след заседанието на съвета, ще станат ясни и резултатите. Дали всъщност кандидатурата на Ваня Григорова е събрала нужното одобрение и дали и кои всъщност са общинските съветници, които ще влязат в листата с кандидатите от столичната Левица. А изборите за местния вод са на 29 октомври. Анелия Джамбаска продължава да следи темата. Няколко протеста срещу лошата инфраструктура се организират днес в страната. Жителите на 2 бургаски квартала протестират срещу забавянето на смяната на водопроводите и некачествените ремонти. Те настояват за бързо възстановяване на улиците и тротуарите, както и изграждането на нов път към кварталите. В село Долна Кремена ще протестират срещу тежкотоварния трафик, който е пренасочен оттам след проблем по обходния маршрут на затворения за ремонт път между Ботевград и Мездра. Протести и в Видинско. Жителите на община Георги Дамяново настояват за основен ремонт на път, който е пуснат за движение преди 40 години. За интензивен трафик по границата предупреждават от гранична полиция. Заради продължаващия ремонт, колони се образуват на граничен пункт Калотина на изхода за Сърбия. Засилен е трафикът на товарни автомобили и по няколко гранични пункта с Румъния, както и на границата ни с Турция, на пунктовете Капитан Андреево и Лесово. На границата с Гърция обстановката е спокойна, но се препоръчва, освен кулата Промахон, да се използват и останалите по-малки пунктове. Важна информация за бъдещите шофьори. От понеделник провеждането на практическия изпит за шофьорска книжка ще се определя електронно и на случаен принцип. Идеята е да се премахне субективния фактор. Но инструктори предупреждават, че това ще доведе до масово късане на курсисти. Асоциацията на преподавателите по автомотоподготовка заплашва с протест, ако предложението влезе в сила. Това нещо е малоумие, цели, пак казвам, само държавен рекет. Децата ще бъдат късани масово, ще бъдат късани, защото тази система не работи, тя не функционира правилно. Човешкият фактор първо не се премахва, защото в крайна сметка това приложение е качено в един таблет и този таблет се командва от човек, който седи в автомобила и съответно провежда самият изпит. Ако не се дооправят по някакъв начин тези неща, излизаме на протест на 21-23 септември.
Ден на траур в Русе е в памет на момчето, което загина след като беше ударено от мълния на стадион Дунав. Мълнията порази още едно дете, за чийто живот лекарите продължават да се борят. Знамената на всички обществени сгради ще бъдат свалени наполовина. Отменят се публични събития и тържества. Препоръчва се официалните събития, които не могат да бъдат отменени, да бъдат съобразени с деня на траур и да започват с минута мълчание в памет на детето. Русия твърди, че е свалила 3 морски дрона на Украйна, насочени към Кримския мост. Според Москва става дума за умишлена атака, но информацията не може да бъде потвърдена независимо. Междувременно Съединените щати обявиха, че силите на Киев напредват около Запорожка област, която се намира недалеч от окупирания Крим. Украйна продължава да напредва в района на Запорожие в южната част на страната. През последните часове се съобщава за взривове, а от Киев заявиха, че са пробили първата отбранителна линия на Русия на няколко места. Междувременно и говорител на Белия дом заяви, че украинските военни са постигнали, цитирам, забележителен напредък срещу руски позиции около Запорожие. Но според Джон Кърби от Киев са признали, че контраофанзивата в района върви по-бавно от очакваното. Русия продължава да изстрелва ракети и балистични, и крилати срещу Украина, както и дронове. Продължават, защото не могат да летят самостоятелно и сигурно в украинското въздушно пространство. Много разчитат на ракетни атаки и продължаваме да виждаме това. А според източници на Reuters, за първи път Съединените щати изпращат на Украйна военна помощ, включваща боеприпаси с обеднен уран, които може да бъдат изстрелвани от американските танкове Abrams. От военното министерство в Москва обвиниха Киев за нова атака с дронове в Белгородска област и обявиха, че са разбили украински център за управление на безпилотни летателни апарати. Освен това твърдят, че са унищожили украински дронове, насочени към Кримския мост. Северна Корея изстреляла няколко ракети в посока Жълто море, съобщиха военните в Южна Корея. Това е поредната подобна операция за Пхеньян през последните седмици, след като преди дни симулира тактически ядрен удар срещу Южна Корея. Междувременно Сеул санкционира 5 души и едно дружество от Северна Корея в отговор на втория опит на Пхеньян да изстреля разузнавателен сателит в края на август. Тази седмица Южна Корея завърши военно учение заедно с Съединените щати, в което участва и американски бомбардировачи. А от Пхеньян заявиха, че това е подготовка за военни действия. Недоволство в Босна и Херцеговина. Жители излязоха на шествия в подкрепа на президента на Република Сръбска. Милорад Додик е с повдигнати обвинения, но хората настояват те да бъдат свалени. Поддръжници на проруския лидер в Босна и Херцеговина Милорад Додик излязоха на митинг в негова подкрепа. Причината са повдигнатите срещу него обвинения за това, че не спазвал решенията на върховния представител на международната общност, който следи за мира в страната. Хората настояха обвиненията да бъдат свалени. Искаме да спрат политическото преследване и обвиненията. Тяхната цел е ясна. С тези обвинения срещу президента на Република Сръбска и директора на официалния вестник се цели да бъдат отстранени от политическата сцена. През последните години президентът на Република Сръбска, една от двете съставни части на Босна и Херцеговина, настоява за отделяне на областта от страната и за присъединяване към Сърбия. По-рано Милорад Додик подписа 2 закона, единият от които прекрати публикуването на укази на представителя на международната общност Кристиан Шмид в официалния вестник на Република Сръбска. Шмид обаче отмени законите с мотива, че противоречат на конституцията, изключеното мирно споразумение в Босна и Херцеговина. Всяко официално лице в страната, което не изпълнява решение на международния пратеник, може да бъде осъдено на до 5 години затвор. Започна възстановяването в Йоханесбург след пожара отнел живота на 74 души. Властите разследват случилото се, а една от версиите е, че пламъците са тръгнали от запалена свещ. Оцелелите след смъртоносния пожар отнел живота на 74 души в Южна Африка започнаха своето възстановяване.
Огънят срути пететажна сграда в Йоханесбург, в която са живеели около 200 бездомници и самонастанили се хора, много от които чужденци. Районът все още е отцепен, докато полицията и криминалистите продължават с разследването. Причината за пожара все още не е известна, но служител на местната администрация заяви, че по първоначални данни той е започнал от свещ. Приятелката на Нунвула Енгубане, Стела, е живяла в сградата, а Нунвула описа ужасните условия за живот. Била съм в сградата и преди и я намирам за ужасяваща. Това не е подходящо място за живеене. Беше много страшно за посещение. Винаги имах чувството, че някой ще ме нападне. Членове на Африканския национален конгрес, заедно с духовници от различни църкви, пристигнаха на мястото на инцидента, за да отправят молитви за жертвите, които загубиха живота си. Те обаче не бяха посрещнати радушно от някои от минувачите и бившите жители на сградата. Местните бяха забелязани и чути да отправят обиди към делегацията, заявявайки, че песните и молитвите няма да помогнат на тези, които все още се съвземат от трагедията. Президентът на Южна Африка Сирил Рамафоса заяви, че трагедията е отчасти причинена от, цитирам, криминални елементи, които са превзели сградата и са отдавали под наем жилищни площи на бездомни, бедни хора, някои от които южноафриканци, а други чуждестранни мигранти. Нов начин за добив на евтина възобновяема енергия се разработва в Германия. Правителството планира да инвестира в добиването на геотермална енергия, която е по-ефективна дори от слънчевата. Разказват колегите ни от Евронюс Германия. Едно излязло от употреба летище в покрайнините на Берлин може да се окаже ключът към постигането на по-голяма енергийна независимост и по-чиста енергия за Германия. Това е един от обектите, които се разглеждат за добив на геотермална енергия. Това е вид възобновяема енергия, която се добива под земята. Тази отоплителна централа в града също е предложена като възможно място за копаене. Миналият месец канцлерът на Германия Олаф Шолц заяви, че целта на страната е до 2030 година да получи възможно най-много геотермална енергия. Войната в Украина принуди Германия да намали зависимостта си от руския газ. Германската асоциация за геотермална енергия твърди, че именно тогава е имало силен скок на интереса. Нямаме достатъчно капитал на пазара за геотермална енергия. Има някои стъпки на правителството в тази посока, но те не са достатъчно бързи. А след това трябва да бъдем по-бързи, много по-бързи в издаването на разрешителни за тези геотермални инсталации. Според проучване, геотермалната енергия може да осигури повече от една четвърт от нужната енергия за отопление в Германия. В момента местната власт Берлин търси още места за геотермална енергия. Планира се изкопният процес да започне през 2025 година. Но някои природозащитници казват, че това не е достатъчно, че страната трябва напълно да премахне използването на изкопаеми горива. Няма друг начин да се съобразим с Парижкото споразумение и другите цели в областта на климата, освен възобновяемата енергия. И за това е толкова важно германското правителство да спре да инвестира в изкопаеми горива. Поддръжниците казват, че геотермалната енергия ще помогне на Германия да разчита на собствените си ресурси. Те твърдят още, че геотермалният ток е много по-надежден от други възобновяеми видове енергия, като например слънчевата. Така се разделяме, останете с програмата ни.